да иска да вземе думата, Рези имаше въпрос. Само извинявам се, че ви прекъсвам. Искам да ви покажа снимки на изградено съоръжение, което черпи вода от язовир Милен кладенец. Държа Напоителни системи още днеска да ми кажат законно ли е това нещо, не е ли законно и съответно документация всички ние да видиме. Това е тръба от язовир Милен кладенец, изградена от лицето Венцислав Върбанов, с което си напоява нивите. Само неговите ниви в действителност са зелени. Само ние ли го виждаме това или вие ходите на работа с домино? Задавам въпрос, отговорете. Поставете снимките и локация пак, както казах. Локацията е до овцефермата. Има договори изключени с нас. Искаме официални документи, ако са общодостъпни, да бъдат показани, за да може подобни твърдения да се докаже. Вярни или невярни са. Само оставете снимките. Благодаря. Въпросът дали това е много навлезе. Благодаря на Напоителни системи. Някой друг, Рези, имаше въпрос към вас за водата, пак ако може да поясните. Аз не разбрах въпроса, но аз ще си кажа, въпреки че нашата тема не е точно в това, за което сме се събрали, но за да са спокойни хората, да знаят, че Рези се изпълнява както и до сега своите неща. И напълно това да кажа, че съм солидарен с госпожа Пона Цоневска. Наистина нещата трябва да бъдат в ръцете на професионалистите. Нали, това важи за всичките аспекти. И сега в какви направления Рези работи? Едното, знаете, че в създадената извънредна обстановка и прекъснат режим на водоснабдяване, Рези извършва участен мониторинг. Също така с наши предписания участен мониторинг извършва и ВиК паралелно с нас, като си обявяваме резултатите независимо и те и тях. И сега конкретно за изтеклата седмица. Ежеседмично, казах, го провеждаме. На 1 септември се направи пробонабиране от всичките 10 контролни точки в града, които са сигнификантни за районите около тях, които се водоснабдяват. В доклада ги има, те са известни по мониторинговата програма. Също така е пробонабрано от 4 детски заведения и от 6 болнични заведения за активно лечение, които съставляват повече от 80% от леглата за Плевенска област. Трябва да ви кажа, че за времето между 9:30 и 12:30 служителите, които са лаборанти със специално образование за целта, с сертифицирани съдове, съответно за микробиологичен и химичен анализ, взеха тези проби, както е по стандарт БДС. Още тогава е установено, че органолептиката е непроменена на водата. След това изследваните проби в лабораториите на РЗИ не са показали никакви отклонения по показателите от група А на наредба 9 за водата за питейно-битови цели. Тук ще отворя една скоба, че РЗИ Плевен притежава акредитирана лаборатория, която от системата на Министерството на здравеопазването е в първата петица по оборудване и специалисти. Ние изследваме води за питейно-битови цели и на още 6 области. Така че професионализма работят 4 инженери химика, професори има и така нататък и така нататък. Така, след това другия аспект е за водата от лечебните заведения. Казахме тя без отклонение. Ние ги проверяваме, кой доклади имаме, ежеседмични от тях, какви проблеми има. Проверяваме на място, да ви кажа, че те от 4 болниците си имат и собствени водоизточници, хидропорни системи, т.е. лечебната система доста по-навреме, още от миналата година, се ориентира към тази сегашна ситуация.
В хигиенно-епидемично отношение, нали, това може да се каже, той в бюлетина ни го има. Всяка седмица няма никакво покачване на заболеваемостта от чревни инфекции. Точно ако водата не отговаряше, би трябвало да има ръст в тях. Имаме за последните 3 седмици 16 чревни инфекции, които са проучени, нямат връзка с питейна вода, докладвали са в Националния център по обществено здраве и анализи и между другото половината от тях дори са и от области райони в областта, където няма режимно водоснабдяване. Върви и другия процес по даване разрешителни и проверки на училищата за готовност за новата учебна година. В Плевенска област има 105 училища, от тях вече 90 са проверени, дадено е разрешение. Казах и предния път, че освен всичките санитарно-хигиенни условия, специално внимание се обръща и за наличието на достатъчен брой съдове за санитарни нужди. Също така, може би това е показателно за последните 3 седмици, т.е. от 18 август до днес днешен, няма жалби от граждани във връзка с проблеми с питейно водоснабдяване. Има 2 жалби, които са от Червен бряг, които съответно са разгледани на място, пробонабирано и там и се оказва, че няма никакъв проблем с водоснабдяването. И накрая това мога да заявя, че Плевен ще продължи да се извършва засиления мониторинг, точно добросъвестно и професионално, за да се предотвратят. Благодаря ви. Искам да задам въпрос на господин Лозев за замърсяването на водата. Е хубаво да поясните, за да успокоиме гражданите. Защо е така и какво се предприема? Значи само да допълним, нещата не се променят, откакто сме го и на сайта написали. Просто трябва да се източи водата 2, 3, 5 минути на различните места. Нали, може би е различно необходимо. Самият господин каза, че има 70 и колко километра желязна мрежа, правят се и ремонти на някои участъци, а освен това има сгради, които са с много стари, морално устарели и от други материали правени сградни инсталации. Така че нали, смисъла, който нали, казвам с контролните точки, е точно това, че ако има такъв проблем някъде, нали, задължително се пробонабира от контролната точка, задължително се пробонабира и в мястото, където е даден сигнал в присъствието на хората и тогава се изследват съответно по всичките показатели, които са по БДС и по наредба 9. И съответно, нали, ако има разлика в тях, а то се случва не много рядко, обикновено разликата излиза, че заради старата сградна инсталация, неправилно включени от съседи хидрофори и така нататък. Така че, пак нашия апел е, водата с 2 думи е годна за пиене в града. Проблема е, че е малко, не че не е годна, но трябва, когато органолептиката притеснява някой човек, трябва да бъде източена до вид, в който човека трябва да е спокоен, за да я консумира. Самото от законодателя нормиране на органолептиката е приемливо и неприемливо. Нали, всеки човек различно възприема нали, вкус, мирис и така нататък, мътност. Мътността, тази, която се появява примерно и в къща на моя кран, от разтворените въздушни мехурчета, това не е никакъв проблем. В рамките на 1 минута тези мехурчета въздух се издигат и няма никакви проблеми. Също така гаранция, че има съвсем минимални достатъчни количества остатъчен хлор, което означава, че водата е абсолютно и бактериално чиста, което е много съществено за разлика, ако примерно сте гледали репортажите преди 1 или 2 дена за положението в
Брезник, което е доста подобно, нали, на Плевен, с тази разлика обаче, че те черпят от открит водоизточник. Плевен няма такива открити водоизточници, но в откритите водоизточници, когато спаднат критично нивата и започват да наближават мъртвата зона, от водорасли, от разпад на водорасли и от други фактори се качват тежки метали, арсен, започва растеж на микроорганизми и това е абсолютна индикация за спиране, както и колегите от Рези и Перник, те дори са забранили водата и за поливане, защото тя съдържа арсен. И не, че на репортажа нямаше и хора, и там, нали, които интервюираха, които също не бяха съгласни с резултатите на Рези. Според тях водата им няма проблеми. Така че, нали, пак казвам, нека нещата да бъдат оставени на професионалистите, които го правят, както е оказано нормативно, по начин, който е оказано нормативно, със съответната техника и застават с имената си за създадените за това документи. Благодаря ви. Аз ще бъда доста по-кратък относно замътването. В неделя имаше огромно количество валежи в района на Черни осъм, което доведе до замътване на цялата вододайна зона, не само на територията на град Плевен, но и на територията на Ловешка област. Това замътване мина в рамките на 24 часа. Така че спекулациите по това, че във водопровода могат да по някакъв начин да бъдат инфилтрирани, даже се използва думата нарочно, колкото чух. Даже искаме да го направим доста невъзможно, тъй като наляганията по тази мрежа са средно над 5 бара по пътя до Плевен, което означава, че ни трябва да инфилтрираме течност или каквото и да е с по-голямо налягане от това, което го прави доста трудно, чисто и технологично. Така че категорично отричам въобще да има някаква възможност да навлизат каквито и да е било примеси в водопровода от Черни осъм, от водохващанията и каптажа, както казах като малко, до град Плевен. Тази вода просто, това не е първият случай. Такъв тип замътване, то отминава, както чухте и колегата от Рези, следи се ежедневно. Това е коментарът. Ще помоля всички сигнали, всички предложения от протестиращи да бъдат споделени в областна администрация. Господин Василев, последно, ако може, ще разкрива заседанието. Уважаеми господин областен управител, уважаеми дами и господа, възразявам срещу опита за очерняне и сваляне имиджа на едно предприятие, което работи за благото на плевенчани, което в последните години е направило инвестиции на стойност над 70 милиона лева и продължава нататък да го прави, осигурява нови работни места. Това е предприятие, което е проектирано през 50-те години на миналия век и е започнало работа през 64-70-та година. То е проектирано така, че да работи с промишлена вода. И питейна вода се използва само и единствено за питейно-битови нужди, т.е. в стола, в баните, в тоалетните. Нито една капка питейна вода не отива за технологични нужди. По отношение на водата за технологични нужди, тя се използва от напоителни системи съгласно договор. Предприятието е едно от малкото в страната, което има комплексно разрешително за работа. Всяка година му се извършват проверки, в които участват една голяма част от тук присъстващите хора. Така че не приемам това, че изискват някакви показатели. Да, някои си. Тук са изписани над 15 предприятия. Означава ли това, че някой се съмнява, че Топлофикация Плевен краде питейна вода? Искам да ми отговори господин Цветанов на този въпрос. И ако има, защо не ме е потърсил да дойде и да му обясня? Питейната вода не е добра за технологични нужди. Това е, благодаря. Така. Аз искам вие да се аргументирате на зададените въпроси. Мен слабо ме вълнува, вие... Достатъчно се аргументирате. Добре, благодаря ви. Какво количество вода използвате? И РЗИ-то искам да попитам, при всеки проливен дъжд ли да очакваме замътняване на водата? Нормално. Благодаря ви, минаваме в писмена форма. Благодаря ви, закривам заседанието.